На 12 януари в Централния военен клуб се проведе тържеството по връчване годишните награди на Военно-историческата комисия. Макар и в условия на пандемия и това, че събитието трябваше да се проведе при повишени мерки за сигурност, залата беше изпълнена до краен предел. Голяма чест за форума беше и поздравителния адрес от президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Добре дошли на връчването на годишните награди на Военно-историческата комисия за 2021 година. Днес ние сме се събрали, за да засвидетелстваме своята почет и възхищение към доблестните дела на българското войнство и да отличим онези от нас, които през изминалата година със своя труд и със своето творчество допринесаха за изследване и популяризиране на българската бойна слава. Събитието днес се организира в партньорство с Военния телевизионен канал. Заради сложната обстановка, в която се намираме, се налага да не можем на хартиен носител да представим поздравителния адрес, изпратен ни е на електронната поща и ще се наложи да го прочита точно от тук. Но в крайна сметка, като имаме предвид съдържанието на този адрес, който така мен доста ме трогна и ме развълнува, това е без значение как и по какъв начин е поднесен. До полковник от резерва, доцент Станчо Станчев, председател на управителния съвет на Сдружение Военно-историческа комисия. Уважаеми полковник Станчев, уважаеми дами и господа, изключително ми е приятно да ви поздравя с връчването на годишните награди за 2021 година на Военно-историческата комисия. В този пореден тържествен акт вие затвърждавате похвалната инициатива за ежегодно отличаване на изявени учени, журналисти и командири от въоръжените сили за техния принос за изследване и популяризиране на нашата славна военна история. Историята на България почива основно на историята на победите и пораженията на българското оръжие и е изключително важно тя да се предава от поколение на поколение правдиво и честно, за да се съхрани българската идентичност и занапред. Отстояването на историческата истина е най-успешното противодействие на опитите тя да бъде изопачена в чуж интерес и присвоена от други. Номинираните за тази годишните награди на Военно-историческата комисия са едни истински съвременни будители, достойни представители на делото на отец Паисий за просветляване на българите и духовното им извисяване. Вашата кауза е благородна и заслужава да бъде сочена като пример за подражание. Уверен съм, че няма да пожалите сили и енергия за опазване на нашите родни традиции и популяризиране на военната история след средналото поколение. Като ви поздравявам още веднъж с връчването на годишните награди за 2021 година, ви пожелавам крепко здраве, бодър български дух и удовлетворение от постигнатото. Нека изследователските стремления и вярата в правото ви дело да бъдат винаги с вас в името на България. На път към нови творчески висоти. Румен Радев, президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Добър вечер, уважаеми членове на Военно-историческата комисия, уважаеми генерали, уважаеми представители на научните среди, уважаеми офицери, уважаеми дами и господа. За Военния телевизионен канал като институция, чиято основна цел е да показва на поколенията славното минало на българската армия, успехите и предизвикателствата пред армията и въоръжените сили днес, беше съвсем естествено не само да е медиен партньор на това събитие, но и от години да работи съвместно с Военно-историческата комисия. Това, че военната ни история и славното минало са част от нашия живот, може би до някъде показва и това,
че днес тук виждаме представители на няколко поколения генерали. Нещо, което всъщност сме виждали в нашата история. Едните са се учили от другите, следвали са техния пример и са постигали своите успехи на бойното поле. Искам да ви поздравя за този празник, защото това е не само празник на Военно-историческата комисия, това е празник на всички хора, които се занимават с военна история, тъй като вие, историците, много добре знаете, че държава, която има минало, има и бъдеще. А България определено има с какво да се гордее, с военнослужащите, които и днес участват в мисии зад граница. Да си пожелаем да няма толкова жертви, паднали български войни в следващите години. Още веднъж честит празник и искам да кажа, че в лицето на военната телевизия ви занапред ще имате един партньор. Благодаря ви. Господа генерали, офицери, дами и господа, наистина отчета ще бъде съвсем кратък и съвсем така ще маркирам само основните събития, за да не бъда отекчителен, да не прозвучи нескромно, но сме свършили много повече неща. През изминалата година бяхме водени пак от нашата си основна цел за изследване и популяризиране на военната история и българската бойна слава. Въпреки тежката епидемиологична обстановка, успяхме да реализираме няколко успешни проекта. Пред вас ще представя само някой от тях. В рамките на два месеца, през април и май 2021 година, проведахме две международни конференции. Едната конференция «България и войната на Балканите през 1941 година» с международно участие беше посветена на 80-годишнината от началото на Втората световна война на Балканите и я проведахме заради обстановката, в която бяхме, онлайн. Другата конференция е посветена на 145-годишнината от Априлската епопея и за да разширим малко проблематиката, тя получи названието «Борбата на балканските народи срещу османското владичество през втората половина на 19 век». Идеята ни беше да можем да привлечем и представители на другите балкански държави, които имат своя принос наистина в борбата срещу османското владичество. Тази втората конференция проведахме съвместно с община Копривщица в старото училище в Копривщица. Наистина успяхме да се докоснем съвсем пряко до това, което се е случвало преди 145 години. Пред вас ще споделя и една инициатива на Военно-историческата комисия. На свое заседание през юли 2021 година ние взимахме едно решение да основем една фондация на името на големия български патриот от Македония Панде Евтимов. Целта на тази фондация я формулирахме да подкрепя и подпомага инициативи, свързани с изучаването и популяризирането на българската бойна слава и памет в Македония. Предвиждаме програмните периоди на фондацията да се реализират в няколко основни направления. Едното е инициативи за извършване на научни изследвания за военните действия на българската армия през войните на България и военно-революционната дейност за освобождението на Македония, инициативи за възстановяване и поддръжка на българските военни паметници в Македония и подпомагане на млади изследователи от балканските държави за реализиране целите на фондацията. В миналогодишния отчет, сега тук искам да направя едно уточнение, все още не сме стартирали тази процедура по учредяването и по започване дейността на фондацията заради някои сложни такива обстоятелства, включително и свързани с семейството на Панде Евтимов. Няма да се спирам на тях, но ние по принцип не ще оставяме никога магарето в калата, така че ще започнем и тази инициатива, която наистина заслужава
да бъде реализирана даже и от тези, които ще дойдат след нас. В миналогодишния отчет има възможност да споделя, че многоуважаваният наш колега и приятел Румен Руменин прехвърли нотариално юридическите права на 8 томника офицерския корпус в България върху военно-историческата комисия с идеята ни да го допълним и дигитализираме. Работим вече една година по този въпрос. Вярвайте ми, много е трудоемка дейността, с много трудности се сблъскваме. Аз се надявам, генерал Стойков е тук, че ще получим една подкрепа от Съюза на офицерите и сержантите от запаса при реализирането, защото идеята ни е така доста оптимистична да достигнем включително до наши дни или до времето, когато ни позволява Закона за защита на класифицираната информация да публикуваме имената и биографиите на всички офицери, които са дали своя принос за България в редовете на българската армия. Продължаваме да представяме книги. Това беше албума по времето на генерал Дочев, когато беше началник на военната академия, на аерофотоснимките. За съжаление, поотлежава известно време, го представихме едва миналата година. Така доста при доста широк интерес. Участвахме в изграждането на паметната плоча на военния разузнавач. Днеска използвам случая да поздравя всички военни разузнавачи, които са тук и които не са с настоящия им празник. Големия разузнавач Пеньо Пенев. Отпечатахме една книга, все още не сме я представили, която е за изследването на българската история по един малко по-различен, от един малко по-различен поглед. Може би нас се посрещне еднозначно, но в крайна сметка ние сме длъжни да представяме, както и президента ни посочи, различните гледни точки. Представихме и книгата на нашият колега и приятел Георги Катрафилов, той е тука, за неговия дядо Сава Поп Катрафилов, който е бил знаменосец на Ботевата чета, и други някои събития, на които няма да се спирам в изложението си. Продължаваме се в същия дух. Поздравяваме и се прекланяме при всички онези, които ни пречат. Ние пътя си го знаем, поне никой да ни пречи. Успяваме да се оправим, макар и с по-малко средства, но с повече желание и, бих казал, нескромно опита, който го имаме, смятам, че се държим добре до момента в общественото пространство. За първи път беше връчена новоучредената награда командир-пазител на славните традиции на българската армия. Пръв носител стана командирът на 61-ва Стриямска механизирана бригада, бригаден генерал Деян Дешков. Наградата беше връчена от председателя на Съюза на офицерите и сержантите от запаси и резерва генерал Златан Стойков, бивш началник на генералния щаб на българската армия и първи началник на отбраната. За мен е голяма чест за пореден път да бъда тук при връчването на наградите на Военно-историческата комисия. Но за мен е голяма чест, че има възможността да стоя редом с бригаден генерал Дилян Дешков. Когато аз бех старши лейтенант 75-та година, в семейство на офицери се ражда това прекрасно момче. Потомък на покойния си баща Дешко Дешков, който е 74-ти випуск на военното училище Васил Левски, който се пенсионира като началник щаб на 16-ти граничен отряд Гоце Делчев. Дълбок поклон пред светата му памет и за генерал Стойков това е голяма гордост. Но нашия знаменит полковник, произведен посмъртно, Борис Дрангов, е казал: който иска да стане пловец, трябва да се хвърли срещу вълните. Който иска
да ръководи армията, трябва да слезе при тях в строя, в спалното, да бъде сърцевед и душовед, умело да ги възпитава в мирно време, за да може смело да ги води в боя. И аз тук съвсем случайно, като получих това известие да присъствам, и нашия носител на почетното звание, първият български генерал, командир, пазител на славните традиции на българската армия, е казал: ние сме призвани да се движиме, а не да тъпчем на едно место. Това са ваши думи. Аз се гордея, че предавам щафетата на това прекрасно момче. Но първо благодаря на Военно-историческата комисия, че ми давате тази висока трибуна. Да ви благодаря, че уважавате и поддържате традициите на запасното воинство с тези прекрасни момчета. Уважаеми дами и господа, нека да пожелаеме на Делян Дешков да извърви пътя на Борис Дрангов, да не води битки, а да води своите подчинени. И нека Делян Дешков с този сертификат след време да застане тук, на моето место, като началник на отбраната, да поздравява неговите възпитаници. Това момче напълно заслужава наградата. И на вас желая да бъдете живи и здрави. Нека 2022 година, уважаеми дами и господа, да ви носи здраве, щастие, благоденствие и да присъстваме на такива хубави моменти, за да разберат нашите наследници, че българският народ е обичал и продължава да обича армията. Честито, господин бригаден генерал! Уважаеми господин полковник Станчев, председател на Военно-историческата комисия, и уважаеми членове, ваши представителства, господин генерал, господа генерали, офицери, дами и господа, след тези думи от генерал Стойков е трудно да стоя и да не се изчервя отпред, при толкова хвалби, дано да съм ги заслужил наистина. Тази награда я приемам, обаче я приемам, не смятам, че я заслужавам. Заслужават личен състав бригадата, защото всичко, което сме направили до момента, е плод на усилията на целия личен състав на хората, които имам честа да водя. И идеите, и тяхното изпълнение до момента. Отчитаме, че най-трудното нещо не е да превземеш един връх или превземеш една крепост, а да я задържиш. Така че пред нас стои по-тежката задача, според мен, да задържим това и да го предаваме. Надявам се, както трябва. Благодаря за наградата и аз съм твърдо убеден в това, за което бях номиниран и в момента е награден, че е верният път, защото нашата идентичност като офицери и като личен състав, офицери, сержанти и войници от Българската армия, включително и от запасното воинство, защото ние следваме тяхния път, е спазването на традициите. Иновациите са за съвремието и за воденето на съвременния вид бой или за изпълнение на задачи, не винаги е бой и други видови задачи, но най-важното е спазването на традициите, защото те дават нашата идентичност и накарат да помним, за да не повтаряме грешките на историята. Благодаря за наградата и за признанието. Всяка една награда ти казва, че си стигнал до определен рубеж, но по-труден момент да го задържиш. С голямата награда за 2021 година за принос в изследването и популяризирането на българската бойна слава на създадената през 1914 година при щаба на армията Военно-историческа комисия беше отличен полковник, офицер от запаса, професор Манол Млеченков. Това, което спомена доцент Станчев, е резултат на 25 годишен труд, който ми позволи да вникна и да изуча томова историческа архивна литература, образци техника, за да изясня и стигна до
историческата истина за създаването, развитието, организационното изграждане и участието на нашите съвъздушни войски в войните, които е водила българската държава. До сега цялата тази тема, която съм посветил своите изследвания, съм издал в 8 монографии. В тази моя работа съдействие ми оказаха колегите от клуба към столичната организация на запасното войнство. Клуба на свързочниците, офицерите, сержантите от запаса и автоматизаторите. В издаването на третия том на историята. Моят интерес към свръзките въобще датира от към 1967 година, когато ученик в електротехникума в Горна Оряховица започна да се занимавам с радиолюбителство. След това свързочно училище, по бойните части на българската армия, преподавател във военна академия, след пенсиониране продължи да преподавам в факултета на Националния военен университет в град Шумен, същата специалност. Аз съм от категорията български свързочни офицери от две поколения. Аналогови и цифрови. Но цифрови само в началото. Сега предавам щафетата на колегите, които са тук, които преподават тази материя на офицерите от българската армия. Помагаме им с каквото можем по курсове, по киберсигурност. Стремим се да издигнем на ново ниво защитата на информацията в комуникационните системи. Надявам се да успеем, защото друг път нямаме. И миналата година, май месец, ме потърси ректорът на Висшето училище по телекомуникации и поща. И ме помоли, попаднал ли едно мое издание там за военно-инженерната свързочна фабрика, и ме помоли да напиша историята на обучението на телеграфопощенски кадри за нужди на Българското министерство за телекомуникации и пощи. Ето го това издание, последното, това е деветото, което им го подарих, за да го размножат, и от което да отразява 25 годишната история на обучението на телеграфопощенски кадри за нуждите на българските съобщения, обучаване в българските свързочни войски. Тази книга ще е връчен на председател на Военно-историческата комисия с най-голяма признателност и чувство за дълг и благодарност. Доктор Ибрахим Карахасан Ченар стана първият българин сред учени от Северна Македония, Албания и Сърбия, носител на наградата за изследване на балканската военна история и сближаване на народите от региона. Наградата му е за задълбочено изследване на военната система в Османската империя. До сега сме номинирали представител историк от Косово, от Албания, от Северна Македония, от Гърция, от Румъния. За пръв път ще номинираме човек от България, който има огромен принос за целите, които се опитва да постигне Военно-историческата комисия и по-специално Международния научно-изследователски екип на балканските страни, членове на НАТО. Защото от едната страна на историята стоят господин генерал Стойков,
с времето на комунистическата армия. От другата страна сега сме заедно с нашите приятели и братия по оръжие от Република Турция, Албания, Косово, Северна Македония, всички членове. Ние сме братия по оръжие, ние делиме всичко с тях. Така че това да показваме истината, историята и да преодоляваме предразсъдъци и насложени клишета от миналото е най-важната част на военните историци. Вчера гледах по телевизията и понеделник ли беше, имаше история БГ и си личи какви големи празноти има в познанията на много водещи български специалисти, професори, академици. Затова е нужно, определено се вижда, че е нужно да има повече, да се работи повече и да се представят трудове на хора, които показват исторически факти. Доктор Чънър, прочетох неговите книги преди 20 години. В основата си, в най-голямата част от неговото творчество, той показва структурата на Отоманската империя като една военна машина. И всеки, който не познава тази машина как действа, не може да разбере кое какво се е случило през последните 3 века. И както ние имаме споделена история, една и съща история имаме с нашите приятели от Северна Македония, така имаме и 500 години с всички народи на Отоманската империя от Виена до Багдад. И ние трябва да използваме всичкия този натрупан опит и тези разменени умения, познания в областта на фолклор, на всичко, дори на менталитет, кухня. Ние трябва да ги изучаваме. Мисля, че от много отдавна трябваше да започне да се работи в тая посока и се надявам и на военния телевизионен канал, и нали, на военно министерство, ако подкрепят една такава програма, помагате да се преодоляват пораженията на технологията на омразата и на клевети и на натрупани предразсъдъци. Честито! За мен е чест. Току-що ви отличиха. Какво ви носи тая награда? Как се чувствате? Превъзходно се чувствам. За мен е чест, че един етнически турчин, който обича България, е оценен. Преслав Панчелиев, издател, журналист и главен редактор на списание Клуб Криле, редактор на списание Клуб Океан и създател и водещ редактор в българския сайт за отбрана PAN.BG, получи наградата за обективно журналистическо отразяване на историята и съвремието на въоръжените сили и за активна гражданска позиция. Наградата му бе връчена от първия носител в тази категория, доктор Силвия Сиракова, журналист във военния телевизионен канал. Нашето предназначение на военните журналисти е точно това, да воюваме под трикольора за славата на българската армия. Добра вечер на всички, уважаеми генерали, офицери, ветерани, дами и господа. За мен е изключителна чест да приема тази награда, доста голяма и висока летва. Благодаря на Военно-историческата комисия в лицето на полковник доктор Станчо Станчев. Благодаря и на доктор Силвия Сиракова. За мен тя е един много достоен човек, българин, патриот, родолюбец и няма да са силни думите, ако кажа, че тя за мен е и българската Жана д'Арк. Мисля, че и с сегашната си реч го доказа. И с някои си действия преди около 1-2 години, нали, свързани с политическата обстановка в България, дано да е за добро. Наградата наистина е голяма летва за мен, както казах. Малко повече така се вълнувам. Така, наградата е благодарение на моя баща Росен Панчелиев, който ме въведе към обичта си към историята, към славната сухопътна армия, към българските военновъздушни сили. Също благодарение на моя брат доктор Калян Панчелиев, който пък ме запозна с военноморската история и на Димитър Ставрев, колегата, който пък ме въведе в военната журналистика през 1997, още 1998 година. Произхождам от доста славен исторически така род, семейство Панчалиеви, от българското революционно село Паспалово, което в момента се намира на 10 км от границата с Малко Търново. Там моите деди са били съратници на войвората Георги Кондолов, нали, неговите чети са имали успешни действия в началото на Преображенското въстание. Прадядо ми Тодор Панчелев е участвал в Преображенското въстание, след това и в двете балкански войни, в
Първата световна война загива в Северна Добриджа, близо до Тулча, в един от последните дни на войната. Другият ми дядо Ламбо Панчелев загива край Чаталджа. Двама от другите ми дядовци са участвали във Втората световна война в последните й действия и са били ранявани. Това е, нали, по отношение на моя интерес, родов интерес към военната история на България. В момента, както каза и доктор Силвия Сиракова, съм главен редактор на военновъздушното списание Криле, редактор в военноморското списание Океан. През годините на страниците на списанията ни сме представили изключително достойни хора, военни въздушни асове, сухопътчици, моряци, адмирали и генерали. Благодаря и на тях, така дължа много на това, че в журналистиката така напредвам. През миналата година вече започнах да се включвам и в книгите, които издаваме. Една от книгите е «Военните ни кораби след 1879 година», друга от книгите е «Страници от историята на българската авиация». И една абсолютно самостоятелна моя книга за 70 години историята на авиобаза Добрич, направихме през миналата година. През настоящата година твориме една много хубава книга, която вече над две години така е в процес на обработка, но вече сме накрая, за най-големия въздушен ас от Втората световна война, Димитър Списаревски Спайча, с много богата така илюстративна история, над 300 негови лични снимки и с доста нови неща за него като текст. Ще се надявам така да ви хареса. За 12 април подготвяме книга за известния наш летец и парашутист Георги Йовчев Йовата, който за съжаление е загинал твърде млад, 1983 година, на 38 години, след полет с МиГ-21 в защита, нали, на България. Но книгата ще е много интересна, защото той е много известен парашутист, нали, и много известен наш математик. И една от книгите, които ще издадем, е три томника, който предстои за историята на славната авиобаза Равнец, откъдето, нали, е започнала кариерата и на нашия президент, нали, генерал Румен Радев. Така че се надявам интересни неща да бъдат през настоящата година, само да сме живи и здрави, което пожелавам и на вас. И последно да кажа пак за наградата. Вече над 10-12 години съм създател, нали, и редактор в българския военен сайт PAN.BG. Винаги, когато е било нужно, сме критикували дейността на военните министри и винаги сме подкрепяли обикновените български военнослужащи. Затова тази награда я приемам с чест. Ще продължавам да защитавам българската армия. Наградата за принос в изследването и популяризирането на българската военна история на името на генерал Яко Мулхов за 2001 година получи професор Йордан Баев. Наградата му беше връчена от сина на генерал Яко Мулхов, господин Валери Мулхов. Наградата за изследването и популяризирането на българската военна история на името на генерал-лейтенант Янко Мулхов за 2020 година получи полковник доцент Симеон Краликов, председател на ВСЕА секция София, за приноса му за автоматизацията на българската армия и описване на нейната история. Наградата не бе връчена през миналата година поради COVID-19 обстановката. Наградата бе връчена от Константин Зографов, вице-президент на ВСЕА International за Югоизточна Европа. Така завърши и тържеството за раздаване на наградите за 2021 година на Военно-историческата комисия. До година тези, които бяха наградени сега, ще предадат щафетата на следващите, за да има памета за славната история на българската армия, българщината и пиетет към майка България.